Господине, какво си подпрял тук, бе? Какво правиш пак ти на някакво странно място? Днеска сме с тебе на картинг в Красна Поляна. Колко е дълъг този картинг? Имаш ли идея? Еми не знам, после ще питаме, ама така като гледам, 1 километър поне има. Изглежда ми много як, след малко ще дойде нашия ред и искаме да покажем пък тази атракция, намираща се в един от кварталите на София и всеки, който е в София или минава, може да дойде да покара картинг. Ти каза, че това най-вероятно е един от така най-хубавите картинги в областта около София. Да не кажа даже, че е най-хубава в София. Тук имаме лека ситуация. Ето това ще си ти. Като тръгнеш да караш, това ще си ти. Ето и аз така ще трябва да слизам да ти избутвам от писта. Ама те го избутват. Аз ще ти избутам, не се притеснявай. Само, че даже ще те бутна с моя карта. Въобще няма да слизам от тебе. А това е между другото в момента детско състезание и след това сме ние. Ама това си ти. Ама къде ще съм аз? Ти си по същия начин. Обаче като ти си завъртял, те удрям и ти се обръщаш на другата страна от удар. Колко път си карал картинг до сега през живота си? Едно време като ученик ходихме доста често, ама от последните 15 години, честно да ти кажа, не съм се качвал. Абсолютно нямам никакъв спомен какво беше и какво се правеше. Аз последно се качвах в Ринг Мола на картинг. Там е много малък картинг, но е приятен. Една обиколка ти е около минута. Но адреналина си го има, в смисъл много яко на картинг. А някога финиширал ли си или винаги буми? Винаги съм първи на картинг. Ама що си бил сам на пистата? Много е яко наистина на картинг. Аз спомням, че имаше някакъв около Перник много голям. Надявам се още да го имам. Много е хубаво просто. Не знам колко кубика са тия колички. Имаше табло в залата, после ще ги снимаме и ще видим. Имаше различна кубатура и най-бързия за възрастни про картинга беше до 80 км в час. Мисля, че 13 конски сили мисля, че беше до 80 км в час са най-бързите. А ти такова, ти имаш и състезания по картинг, нали? По принцип официални състезания. Има си. Колко може да дига верно една картинг количка? Имаш идея? Мисля, че тук най-бързите са до 80 км в час. Ти да не се отковеш само в гумите. Ама, няма да забравиш, като стартираш от тука, така? Там да завъртиш надясно волана. Там нали няма да забравиш да завъртиш надясно? Не, наляво ще завъртиш. Защото от мод искаш направо да продължиш, не знам. Е, няма, те нали са го обозначили хората. Да, ще сложиме и звук ще има под каските, така че да може да говори. Не дей да плямпаш прекалено много, аз трябва отзад да казвам на хората какво се случва. Нали, ти, понеже много обичаш да си изразяваш. Биди по-пестелив. Да, разбрах те. Да, аз зад предимно псовни, после ще трябва да сложиш през цялото време. Ами то е ясно, че ти винаги ще си отзад. Ти си бавен, пречиш на движението, бавиш икономиката с твоето бавно каране. Въобще постоянно ще има псовни отзад. Да, лошото, че няма клаксон, трябваше да вземе една от тия тромбите, ръчните, за да мога да ти пускам, да ти дам зор отзад. А виж, с едно АТВ, момчето обикаля, ако има някакви проблеми, да мога да изкара, като закъсваш. Мисля, че това е твоя спасител. Това е твоя човек. И съм сигурен, че се възползваш от неговите услуги още след първия завой. Ами айде да видим кой кого. И само да кажа. Да. Купили сме си, това как се казваше? Буне. Буне. Или балаклава, как ти е... Какво? Балаклава, как ти е... Да, има и такава дума. Буне. Взели сме си, който няма. За каската може да си купи от тук 2 лева отдела страва. По борба с тероризма, нали така? Да. Спонсориран. Я служи да те видя. Сега ли? Слагай. Ето ти. Браво. От утре започваш в терористичния отдел. В Министерство по вътрешните работи утре ще те назначиме. Готов съм. Да, готов. Свали малко надолу, като вине. Ту си в момента. Ма то си така, да си само очите. А така. Сега вече си нинджа. Аз съм готов. Шугуна. Шугуна е готов да се пуска. Само, че много жега е 30 градуса. Еми 30. Просто... Бах ти, жегата. Да не ти се запоти да почнеш да ревеш от пота в очите. Ти влизи да кажеш по-сам. И то ми видиш, е пот в очите много солено и аз нищо не виждах. Не можах да си избърша очите и пота, заради това не можах да финиширам до него. Ще се видиме след малко на пистата, господин, и ще има кой, кого и какво. Да.
държи някаква линия. Въпреки че е малко плахна за волите, ако трябва да се чест. Нещо барбори, господина, ама... Разкажеш сега след картинг сесията, какви сте впечатленията, как е усещането? Усещането е много странно, между другото. Волана е твърд. Защото няма хидравлика, това да. Е директно управление. Да, интересна е. Очаквах, че ще ускорява повече, тя не ускорява толкова много. Това е направено, защото ако се бързи много на ускорение, тук половината хора ще се разцепат гумите и от гледна точка на безопасност нарочно са направени така колички, защото половината хора тук ще финишират в тревата. Разбрахте. Иначе е много готино, забавно е, но според мен трябва да покара човек 1-2-3 пъти, за да свикне напълно с количката, да свикне с трасето, за да може да отпусне душата си и да кара. За да даде добро време, нали така? За да даде добро време. Да. Според мен е първият път, в който идвате на картинг тук в Красна Поляна, просто си го предвидете да усетите количката. Хората сигурно питат какви са цените. Тук ще ги погледнахме цените. Горе-долу за 15 минути е 40 кента. Ако дойдете преди 5 часа, има някаква отстъпка на цената в делничен ден, но горе си предвидете около 40 лева за 15 минути за количка. Има и между другото и двойни колички, т.е. вие може само да се возите, нали така? Да. Да караш там. Да, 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 да. Може си дойдете с гаджето или с детето или... Тя, ако никой не се е качва, да ти покажеш как се кара, хода като учебна кола. Да, което е много готино. Твоите впечатления какви са? Мене много ми хареса. Аз просто, ако се бяхме състезали, ти щеш да останеш, може би, 5 минути и 20 секунди след мене щеше да ти е времето. Точковахте няколко пъти без проблеми, да? Немах никакви затруднения. Така, само че... да кажа, че аз карах бавно, защото снимахме. Да, после си казах, дай бърза обиколка и пак беше. Не съм те чул. Аз чух дай пред мене. А, оправданията, значи първо ти е голям устата и после оправданията започват да се надецят. Не са оправдания, това са фактите. Добре, еми значи ще дойдем пак. Ще сложим обаче камерата на каските, защото на мене ми беше много тегало да снимам с една ръка. Слагаме камерите на каските, обаче ако снимам с двете ръце, ако карам с двете ръце, не снимам, може би разликата между теб и мене ще бъде 15 минути и 10 секунди. Така че ако искаш по-добре да снимам пак от ръка. Аз искам само да кажа, като каза 15 минути, колко време ви е за тези 40 минути, а за 40 лева, 15 минути може да карате, така че 15 минути, 40 лева, горе-долу това са цените на картинга. Аз мисля, че ако караш на максимум, и се целиш на добро време, това каране е предостатъчно, защото... Със сигурност е предостатъчно, защото да. Държиш волана здраво, той е твърд, постоянно внимаваш за пътя и малко си е така леко напред. Да, изморително си е, да. От всякъде усеща се, ако се кара по-интензивно, предостатъчно да се накефиш за 15 така. Минути. Абсолютно. Аз не знам, тук не питахме между другото девойката, но може би ако идваш редовно да караш, има някакви клубни карти, може би му отстъпи. Сигурно, не сме питали, но най-вероятно има. Да, предполагам, че има някакъв абонамент. Да, така че Красна Поляна, заповядайте на картинга, ние пробвахме това изживяване. Следва много по-готино изживяване, т.е. по-любопитно, което до сега... Което, между другото, в България до сега не знам дали го имало това преживяване, което ще се качиш. Доколкото днес разбрах, то става и за през зимата, но и в летния сезон е също... Нямам търпение да го представя, само да кажа, вземете си други дрехи. Да, там ще те пуснем по бански. Аз даже мисля да не се качвам само с дрона да го снимам, честно. Качи се. Не мисля само с дрона от брега да снимам.
че ще загатнем на хората, че има и вода. Но не само, нали така? Ще е много яко, така че... Там дали ще се справиш или ще трябва да те евакуирам с медицинския хеликоптер? След? Ако е интуитивно превозното средство, като му дадеш газ и Мариас, със сигурност ще справя. Ами още по-тегаво от тук, само това ще ти кажа. Пет пъти по-тегаво от тук се кара. Аз все пак ще се обърна на 112 и ще кажа да приготвят медицинския хеликоптер да е в готовност. А ти карал ли си? Не съм. А това къде знаеш как се кара? Защото знам, че е много по-тегло. Казвам ти, че и по-тегло и от джета, дето кара. Не знам как се оправиш. А от моторната шина? По-тегло. Три пъти по-тегло, затова ти казвам, аз ще се обадя и хеликоптер ще е в готовност на северния район на летище София. Той ще е на площадката за излитане. По всяко време да можете приберем. Благодарим ви за вниманието. Това бяхме аз и Киро. Показахме ви картинга в Красна поляна.